Ако и вие имате хиперкифоза, изгърбени сте, имате ограничена мобилност в рамената става и редовни болки в гърба, изпробвайте тези разтягания, за да коригирате вашето гръбначно изкривяване и да се отървете от изброените симптоми. Първото разтягане акцентира широкия гръбен мускул и гръдните мускули и е изключително ефективно и удобно. То може да бъде изпълнено в няколко позиции. Целта е да раздалечим злавните места на мускулите, а удобна позиция за изпълнението на това разтягане е примерно от колене с ръце на по-висока повърхност. Веднъж когато заемем позицията, издърпваме тялото назад, което ще разтегне широкия гръбен мускул и натискаме главата и раменете надолу, за да разтегнем гръдния мускул. Разтягаме от 10 до 30 секунди, като търсим умерено усещане, а не болка. Други алтернативи на изпълнението са пак от колене, но този път поставяме лактите върху опората. Може да го изпълним също така прави, с по-висока повърхност. Може също така да изпълним разтягането с всяка ръка по-отделно. И друга много ефективна алтернатива е разтягането с топка. Поставяме ръцете върху топката възможно най-близко до тялото, гърбът е изправен, избутваме топката и ръцете напред, като тялото го поддържаме фиксирано, което ще разтегне широкия гръбен мускул. Едновременно натискаме гръдния кош и главата между раменете надолу, което ще разтегне гръдните мускули. Следващото разтягане акцентира върху гръдния мускул, чието скъсяване е една от основните причини за появата на кифозата. Изключително ефективно и удобно разтягане, което може да бъде изпълнено във всякакви условия. Сгъвате лактите в 90 градуса, повдигате ръката на височината на рамото и я фиксирате за някаква опора. Когато фиксирате ръката, пристъпвате с крака от същата страна напред, сгъвате леко задния крак в коляното и навеждате тялото напред. Целта не е да изнесем рамото на фиксираната ръка напред, като тя самата остане отзаря. Това ще разтегне двете залавни места на мускула. За да акцентираме на различните области на гръдния мускул, може да преместим фиксираната ръка надолу и нагоре, което ще промени ъгъла на разтягане и така ще разтягаме различните влакна на мускула. Последното разтягане е много приятно и подходящо за след тренировка. Единственото, от което имате нужда, е топка. Лягате върху топката, като позиционирате самата кифоза върху нея и слагате ръце на тила. Отпускате тялото надолу и разтягате лактите в страни. Това едновременно ще постави тялото в една правилна позиция и ще разтегне гръдните мускули.